Сега скочим горе на високото. Да снимем малко. Emerald Bay се казва. Едно ръкавче само на езерото. Езерото е дълго около 30-40 км и е широко 20 км. Има много ръкави, адски много плажови, даже не знам дали не са изкуствени, защото наистина са много хубави плажови. Това е специално място за снимки, просто сме направили на високото. А, no problem. Ето тук има даже и обяснение. Не знам дали се вижда. Сега Emerald Bay, ето го. Значи ние сме тук. Ето тук на високо. На високото. Ето това ръкавче. Та има и още ръкави тук. Това е Tahoe Key. Ние ще ходим. Ето тук е Tahoe City. Тук има един разкошен плаж. А иначе ние спим. Тук. Това е границата между Невада и тук си казината. Това е Salt Lake Sap. Тя така минава и така пак. Е, сега да го видим. Брат ми като разхожда зло. Той е така му е втората къща, така че не се впечатлява вече много. I sold my place here in Arizona, and the guy calls in the morning. We get this phone call about 5 o'clock. She's a little bit like a cold cook now. It wasn't the issue that these people were in. What? Because this country, this year, imminent. Кристална бистра вода, синя. Виж колко е голямо езерото. Този път зимата е затворена, защото адски тесни, стръмени, много сняг и камъни падат, лавини и така. Окей, сега ще направим малко снимки.